Възпоменание за Батак. От Батак съм, Чичо. Знаеш ли Батак? Там зад горите. Много е далече. Нямам татко, майка. Аз съм сирак. И треперя малко. Зима дойде вече. Ти Батак не си чул, а аз съм оттам. Помня го клането и страшното време. Бяхме 9 братя, а останах сам. Ако ти разкажа, страх ще те завземе. Като ги изклаха, Чичо, аз видях. 100 порки се чаха, ей тъй, на дръбника. Аз и плачех, то ме беше страх. Само бачо Пеня с голям глас извика и издъхна бачо. А един хайдук, баба ми заклая под вехата стряха и кръвта потече из нашия капчук. Аз и бях малък и мен не заклах. Татко ми излезе из къщи тогас, с брадвата в ръце и нещо продума, но те бяха много. Пушнаха за в час и той падна възнак. Уби го куршума. А мама изкочи огде, не знам, и на татка хвана да вика, да плаче. Но нея скълцаха с един нож голям. Затова съм, Чичо, аз сега сираче. Абе, много страшно там да бъдеш ти. Не знам защо не щяха и мен да заколат. Но племята пламна и взе да пръщи. И страшно мучаха кравата и волът. Тогава побегнах пътешком навън и когато страшното замина, казаха, че в оня големия огън изгорял и Вуйчо, и дядо, и Стрина. И черквата наша, Чичо, изгоря, и школото пламна, и девойки 200 станаха на въглен. Някой ги запря, да и още много дяца и невести. А кака и Леля и други жени мъчиха ги 2 дни, да пък ги затриха. Още слушам, Чичо, как пискат они. И детенца много на мъж драк набиха. Всички цвят затриха. Как не бе ги грях? Само дядо Ангел оживя сиромахът. Той париско те разбираше за тях. Но поп Трендофила с глада и ковах. И уж беше страшно. Пък не ме бе страх. Аз треперех само, но не плачех веки. Мен и други дяца отведоха с тях и гъжи и съдрани убиха на всеки. В помашко село, не знам кое бе, мене ме запряха нейде под земята. И аз из дупка гледах силното небе и всеки ден плачех за мама, за тата. По-добре умирвах, но не ставах турка. Като ни пуснаха, пак в Батак живях. Подир 2 години посрещахме Гурка. Тогава с лошо време и за тях наста. Клахме ги и ние, както те ни клаха. Но нашето село, Чичо, запустя. И мама и тата веки не станаха. Ти, Чичо, не си чул заради Батак. Аз съм оттам. Много е далече. 2 дни тук гладувам, защото съм сирак и треперя малко. Зима дойде вече.